Сенце, добре ми дошла. Благодаря. Днес, този път не си ме влачила мен никъде. Не, но предстои да те завлача. Добре. Фестивала на Трюфела, дето се оговаряме с тебе, е сега другия уикенд. Така ли? За пета поредна година. Да се видим един път на хубаво място и някъде. И бяхме говорили шефката да ни пусне. Говорим сега. В Италия. Да, сега. Да, говорим другата седмица, така ли? Да. В Италия сме. Да. Добре, уикенд. Другата се. Каза да. Да. Каза ли да? Ура, ура. Добре, давай сега тук обаче на нашата територия, къде на беше? На локална земя сме, защото сигурно на много от нашите зрители им липсват пътуванията, както и на мен и на теб, и затова реших, че може би не е лошо пък да преоткрием и България като туристическа дестинация. Е. Сега е най-красива есента и според мен е изключително подходяща за разходки в планината и затова реших да дам едно така малко по-нестандартно предложение за пътуване в Родопите. Да. Всъщност обаче предложението не идва, идеята не е от мен, а от Цветелина Цанкова, Бети казват нейните туристи, която е културен гид на, с много хубави идеи, винаги новаторски, когато пътува, обикновено търси автентичния дух на местата и аз реших да и се добре и казвам, добре, Цвета, айде, тръгвам с теб. Та Цвети ме запозна с много местни хора от района на Чепеларе. О, че хубаво на тази. Да, колегите сега сигурно ще пуснат кадри от Родопите, които Гала се оказа, че посрещат гости, отварят широко вратите си, не само на домовете, но и на работилниците си. Де факто, когато ти отидеш там, аз лично не бях знаела за тези хора, може да отидеш и да видиш местни занаяти, домове и така нататък. Аз лично не веднъж съм се убеждавала, че човек може да има истински пълноценно пътуване, само тогава, когато де факто се срещне с местните хора, да, наистина, и научи истории и информация от тях самите, които няма къде друга да прочетем. Така че сега ще видиш кои личности срещнах там, какви интересни неща ми разказаха, само искам да ти кажа, че има история за извънземни, които посещават много села. Аз съм се напоследък, все повече ти смееш, все повече истории такива чувам. Така ли? Оня ден Борис Лотарийски ни разказваше за среща, ма съвсем такава явна, реална среща. Той с летяща чиния. Непрекъснато. Не бе, не е смешно. Дай, дайде, добре. Така, чакай само да ти кажа. Сега първият герой, който ще видиш в видеото, е един човек, отдаден изцяло на музиката. Това е Илия Очиков, който е само гайдар, но свири на гайда вече повече от 35 години и става един от най-добрите свирачи на гайда в България. Но по-интересното е, че той е един от малкото останали майстори на автентична каба гайда. Един занаят, за който сам той ще ни разкаже. Предлагам да го видим сега. Айде, човека. Много ми е приятно, вече съм ти фен. Благодаря. Тук се намираме на Рожинските поляни. Да, тук става един от най-големите общопългарски събори, които са. Тук свират на времето стотика багайди, сега вече са малко повече от 100 гайди събираме. На мен ми е много любопитно какво става в теб вътре, докато свириш. Какво преживяваш ти? Ами ти преживяваш всички тия емоции, тия чувства, това, което те вълнува. Най-малкото тук е усещането и живеенето, зависи на кое место си, както тук да кажем, Рожен е една така мистична енергийно място. Да, тая енергия аз трябва да предам чрез моята музика, чрез моето свиране, настроението на хората. Аз толкова години се занимавам само с гайда, това не го чувствам като задължение. За мен това ми е живота. Ти ще ни покажеш сега как се прави гайдата. Малко са майсторите в България, които могат да направят една такава гайда. Колко за съжаление, време? Да, не сме много майсторите. Ами отнема в рамките около 2 седмици отнема целият процес да се направи, за да може да засвири, както сега си чухте, свираше гайдата. Добре, да ни водиш. Отиваме към работилничка. Да, хайде, Рафи. Работилничката на Илия се намира само на 10 минути път от Рожинските поляни. Вратите й винаги са широко отворени за любопитни посетители и почитатели на автентичния родопски фолклор. За да свири една гайда, това тук е докато дойдохте вие, това правих, това се казва пискун. Спрямо него и да кажем, зависи в каква тонал ще бъде изработена гайдата, се настройва. Ето това се слага тук. Много добре. Самия процес по изработване на гайдите започва с направата на главините. Това
това е една такава суха консервирана кожа, която е засолена, но за да бъде в този вид, в който виждате в момента, тя трябва да бъде накисната във вода и след това изглежда в този вид, който виждате в момента. Много хора ли свирят на гайди сега и имаш ли много поръчки? Доста хора свирят на гайди, поръчките са... Не мога да кажа много, защото те, ако са много, няма да мога да ги поема, защото да. Това като има технологично време да се изработи на гайда, аз си ги работя сам и мога да кажа, че има, да. На мен късно ли ми е да започна уроци според теб? Не е късно. Но има и жени гайдарки, не са само мъже, защото аз май не съм виждала жени, знаеш ли? Има, но са по-малко. Асе, родопите крият много мистерии и потайности и има едни такива тихи и скрити местенца, които аз избирам винаги да отсядам. Сега сме в село Косово. То е сгушено върху няколко такива коси хълма, откъдето идва и неговото име. Ела сега да видиш къщата, запазила автентични родопски дух. Ей, супер! Хело! Здравейте! Здравейте! Светлана, как избрахте това разкошно място, за да се установите и да започнете живота си тук? Живеехме дълго време в чужбина, където няма такива планини, няма такива красоти. 17 години преди да се върнем, живяхме в Виноцело. И преди да се върнем, решихме нещо такова да намерим и след дълго обикаляне в Пирин и Родопите главно, просто избрахме Косово. Косово ни повика. Идеята за това ни дойде от Пиренеите, щат на това провинция Арагон. Там има такива къщи, стари, вековни, възстановени. И решихме, че би било интересно и хем да се запази местното. Особено вече има много българи, които живеят в чужбина, зажаднели за нещо българско. Тази къща е строена, поне за нея със сигурност се знае, защото има документи, от Хаджи Георги Станчовски. Това е известен по него време строител, проектант, архитект. Го наричат Родопския Колюфичето. И това е неговата къща, която е построил 1853 година, две години след като е построил църквата. Къщите тук са стари, всички са в този родопски стил, което е само дърво и камък. Не само ние, но и всички останали, които купуват, го правят по този начин. Споменава и тя преди малко за извънземните, аз не мога да не ми попитам, защото ми стана много интересно. Кажете, наистина, тук идват извънземни в района? Да, какво? Много хора казват, че точно е там, където двата хълма, двата рида на, да. се събират. Се виждат светлини. Тела, да, на извънземни. Тела, да. Не, тела, имам предвид светлинни тела. Да. На извънземни. Така че има най-различни легенди, кога са се виждали, какво са виждали и така нататък. Но така, има местни в селото, които могат да ни разкажат. Утре сме на лъв за тая история. Да. На този чердак. Утре ще закусваме също. Какво предлагате местно? И за закуска винаги има поне двете типични родопски закуски, което е клинбаница, родопската баница с ориз и катми. Това са дебели, да кажем, палачинки, но съвсем по друг начин. И така ли? Да, тестото втасва. Аха. Технологичният процес е доста е различен. Да, и самите те са по-различни. Ами аз предлагам да отидем в кухнята. Може би вашия готвач може да ни изведе някоя друга родопска рецепта. За бързо, да. Може. Да. Сега ще ви покажа как се прави родопска клинбаница. Ура! В клинбаница слагаме варено рис с сирене, объркано, и след това заливаме с малко яйца и кисело мляко. Корите не си ги точил ти? Не си станал в 5 сутринта, за да не, ги въртиш така? Не, аз ставам по-късно, към 9:30. След като сме намесили ориса с сиренето, слагаме го равномерно. Виж, тук имаш фен. Най-големия. Да. Много държи да види, да гледа как се случват нещата. Как? Аз през това време ще разбия яйцата. 10 добре. Броя, нали? Да, в случая са 10 броя. После добавяме кисело мляко. Содичка. Ай, извинявай, добре. Пак ли на око? Действай, момче. Не, половинка. Финалният штрих. И сега печем и утре ядем. На следващия ден след закуска тръгваме на обиколка из селото, за да научим историите за извънземни в региона от самите очевидци. Музиката
Баба Митра се казвам. На 87-та съм почнала сега. Аха, сега ще ставаш на 87. Другото лято, ако съм жива, добре, тогава ще го направя. Кажи за извънземните. Разбрах, че имало извънземни. Има. Виж, там оня върх, виж на стената на боровете, как има едно като буквата А. Там. Тук съм в тая къща. Излизам и търся да гледам звездите. И като се показах, е слънцето както е. Гледам светло, ма много светло. Това през нощта? През нощта. Свети и всичко се вижда. Там надолу е тъмно. Нататък, колкото месечен даш. Голямо. Видях го там, а сега виждам само, че по-малко. Надолу е така, като пипала. Гледах, въртях се, то си седи. А други хора виждали ли са нещо подобно? Ти? Това аз нали ви казах, то, моето беше просто цялото там разстояние отсреща. Балкана беше много, много светъл. Пък преди това, наша тук селенка, та го видела, ма видела светлината в врата. Как такава врата? Е така, врата. Както е вратата на... Ама пак на същото място излиза, се е показвала светлина. По-към дърето. Как си го обяснявате вие това явление? За кое? За светенето? Да. Не съм видяла, че ние или нещо друго. Да кажа на здраве на кафето, пък другото... На здраве! Пътуването ни в Родопите завършва с едно екстремно преживяване. Каране на колело във въздуха и спускане по един от най-дългите алпийски тролеи в България. В продължение на общо 600 метра ще летиш над красотите на Родопите. С колелото. Колелото и после тролей. Височината е 30 метра. Представи си 10-етажна сграда. Оттам свободен полет. Добре, въздушен автобус и въздушна лодка още няма. А в момента груповите мероприятия не са препоръчителни, така че се пускаме на колело. Добре, айде, давай! Цвете, височко ми се вижда, мило. Това е спокойно. Това е началната точка. Тук ще изчакаме да върнат въздушното колело. Връзвате ме и после се кръстя и какво стане? После трябва да поработиш малко. 5-6 минути трябва да въртиш педалите. Вместо във фитнеса е тук природа, Родопи, красота. Да, и ако на двете минути се изморя, е там запечвам на средата и ужас. Няма! Слава Богу, каза се, че има станция, ето тук, по която винаги съм искала да комуникирам с хората с кодово горско име. Сега кодовото ми име е Гъба, момент, ако случайно закъсам, с това могат да ме чуят отсреща. Ало, Рео, чуваме ли се? Край! Подвъртаваме, тръгва и смело върти педалите, няма страшно. Добре, тръгвам. Ме излъгаха, защото се оказа, че е доста по-висок, отколкото мислих. И скоростта е доста по-голяма, но няма нищо, всичко е наред. И така ли ще ме оставиш сега? Доходи ли се? Да. Иска ми се да можем да сменим... Не, пуснали сме ни в Италия, няма да сменяме нищо. Да. Добре, само да ти кажа, че на тези места до тях са близо всички природни забележителности в Родопите, така че най-популярните. Да. Затова да, чудните мостове са наблизо. Смолянските езера, много неща. Да. Те, че ако отидеш, цяла седмица. Целите Родопи са чудни. Аз сега съм влюбена в Родопите и има защо. Прекрасни места ни показа и ти. Но да приключ сега срещата ни с теб. Да, ще продължим към 12:30 на една друга среща и след това, що ми продаваш така ръка? За билети ли? Добре, ма чакай, те трябва да ни отпуснат пари за билети. Няма нищо, ние ще ги вземете после. Да, разчитайте на това.